Сега обаче се насочваме към Варна. Преди време ви показахме един варненец, който е направил първата свободна велозона в града. Той подари и 2 нови къщички за книги. Идеите на Пламен Георгиев са много и най-хубавото е, че почти винаги те се превръщат в реалност. Сега нашият репортер във Варна, Даниела Цекова, се намира на детската площадка до свободната велозона. Това, което виждам, Дани, е, че си с книжка в ръка. Най-вероятно твоя принос към новата къщичка за книги. Разбира се, Тони, трябва да бъдем съпричастни. Маугли, човешкото дете, растеше в джунглата. Той обичаше да се разхожда със своите приятели, Мечока Балу и пантерата Багира. Ето тази книжка сега ще е нашия принос за малката градинска библиотека. Сега заедно с Пламен ще я сложим вътре. Да станат много четивата за майките, които започват деня си тук. Добро утро в ефира на БНТ 2. Кажи ни, след свободната велозона, една малка книжка, библиотека за книжки, втора тук. Кажи ни как така ти възникват идеите и как всичко ти се получава в крайна сметка. Здравейте и добро утро на вашите зрители. Казвам се Пламен Георгиев. Идеите всъщност не са само мои. Доста от нещата, за които става въпрос, са неща, които са реализирани на други места. Включително и тези къщички за книги, които направихме, са подобни на тези, които вече видяхме, че са направени в няколко града на България. И така оказа явно доста популярна, доста интересна идейка. Решихме, че е хубаво така и така вече втора година си поддържаме градинката, да се направи и на нас едно подобно нещо. Съответно и не е само мое като труд това, което се случва, всичко е благодарение на много усилия и на приятели, и на хора от квартала, които помагат, така че ангажирани са доста хора, така се случват хубавите неща в крайна сметка. Ти ми казваш, че от около 2 години някъде поддържате градината. Аз имам спомен, че детската площадка изглеждаше в окаяно състояние преди. Какво успяхте да направите, освен тази вече допълнителна екстра малка градинска библиотека? Какво друго направихте? Има там нещо много оригинално, не знам дали ще може да покажем къщичката за птички. Какво? Къщичката за птички беше сглобена сравнително бързичко по време на един малко по-голям не точно ремонт, ами обновяване, което организирахме. То включваше боядисване на оградата, боядисване на пейките, смяна имаше стари ръждясали кошчета за отпадъци, тя ги сменихме с нови. И докато протичаше това като работа, тук ни помогнаха няколко приятели с материали, дъскички, които успяхме да сглобим, да нарежем и да сглобим под формата на къщичка за птички и за това нещо да направим. Разкажи за хращетата БГ. Хращетата БГ ги засадихме по повод 6 септември. Тогава се събрахме пак за съвсем кратко освежаващо почувстване в градинката. Направихме събитие във Фейсбук. Привлякахме освен хора, които са си тук от квартала, и хора, които са от други части на града, дойдоха да се включат. Идеята им хареса, включително и, че това е идея, която доста вече хора осъзнават, че трябва да се разпространява. Все повече хора да проявяват такива инициативи. Аз благодаря на Пламен. Нека да кажем и да си пазим малката градинска библиотека. Тя сега, малко моята книжка не се получи. Вътре не може да се затвори вратичката, но пък иначе идеята и настроението тук си заслужават. Заповядайте в градинката зад цветята на пазар Читалджа.